Юбилейната 110-та годишнина от създаването на нашето училище ще поставим финала на празничната програма с един красив проект. Физкултурно-музикалната композиция на нашите ученици под ръководството на техните ръководители госпожа Гергана Янчова, госпожа Величка Воденичарова и господин Кристиан Крушов. Oh,
Към светла бъднина върви, с книжовността та сила нова, ти чест и слава поднови. Честит 24 май! И нека не се срамуваме, а да се гордеем с високо вдигната глава, че сме българи. До нови срещи, скъпи приятели! Честит празник на всички! Добре, ти искаш да дойдеш? Да. Ай, ти не. Не, ти си. Ама, ти не.